честі рожден, там тарам. Честі рожден, ден дарі. Честі рожден, ден дарі. Надявам се да получиш тази целувка много скоро. Макар и не от мене, все пак някой ще даде. Стана вече, че не мога даже вече да ти изпратя толкова много целувки. Здрасти! Да си жива и здрава! Пожелавам ти да се щастие. Пожелавам ти да мечтаеш. Пожелавам ти да се усмихваш. Пожелавам ти да грабиш от живота всеки ден. Каквото искаш от него. Пожелавам ти да си искрено щастлива и да се усмихваш не само с усмивка, но от цялото сърце всеки ден. Даже не знам как повече да го кажа. Много те обичам. Радвам се, надявам се и знам, че ще бъдеш заобиколен от хора, които те обичат. Не колкото мене, защото не е възможно. Да. Но все пак знам, че ще се заобиколен от много хора, които те обичат. И се радвам, само мога да съм щастлива. Дари! Дари, честит рожден ден, желая ти много успехи, любов и пари. Това е днеска твой ден, още един път честит рожден ден. Много поздрави от Джърмен. Рожден ден, Дари, да си жива и здрава, много късмет, много любов и всичко, което си пожелаш. Здравей, Дари, честит рожден ден, сестричке. Мислех първо да порепетирам преди да запиша видеото, но както виждаш тук, ситуацията е извънредна и искам да ти кажа, че ти си прекрасен човек, точно за това приятелите ти винаги мислят за теб и ние искаме да те изненадаме, като ти пожелаем даже от разстояние честит рожден ден и да си здравичка, винаги така обичана и щастлива, лъчезарна. Искам да знаеш, че винаги си мисля за теб и не съм да се правила, даже от разстояние. Много те обичам и ти пожелавам всичко най-хубаво в живота. И така, долу-горе това е импровизирано. Много целувки и се надявам ние всички да направим този специален ден за теб, още по-прекрасен. И се надявам скоро да се видим. Чао! Честит рожден ден! Бъди жива и здрава! Бъди много щастлива! Здрасти! Здрасти! Честит рожден ден, да си жива и здрава, много усмихната и много любов ти пожелавам! Бъди най-най-най обичана, най-най-най щастлива, желая ти много късмет, много успехи. Извинявай, обаче зайчето ме надра. Много те обичаме, пращаме ти много целувки, много ти прегръщаме, много ни липсваш. Желая си да си прекараш най-страхотния ден и най-хубавите и прекрасни подаръци да получиш. До скоро! Да кажеш на Алекс да те целуне от нас. Проти целувка! Абе, целувка е против! Проти целувка!